Продължаваме, както вече се опитваме да го превърнем в традиции, с гола на кръга във втора лига. Само преди няколко секунди видяхте това попадение, защото той е на Райна Сименто, който въпреки, че не получава шансове в последните няколко матча от Ивайло Петев, бе пратен в втория тим с ето това превъзходно изпълнение. Само преди няколко дни Тобиас Хайнц вкара подобен гол с екипа на ЦСКА срещу Крумовград. Сега виждаме много сходно изпълнение и във втора лига. Прекрасно попадение на Райна Сименто, който въпреки, че не получава доверието на Ивайло Петев и дори бе изваден от състава за предстоящите матчове в Европа, явно има качества за ето такива изпълнения. Вече от тук нататък решението е на Ивайло Петев дали да използва Райна Сименто и в първия отбор на разграчани.